иде технологията. LG като водещ производител света на LCD телевизори предлага на своите клиенти вече възможността да гледат 3D съдържание. Това, което мога да ви кажа, че за тази година новостта е, че имаме много сериозна гама от Full HD плазмени телевизори. Пространственост, виждате в момента, това точно не е. Бургасо, как голяма гризерия. Да. И така. Заповядайте, който желая, нека да... Ето, я ще дам моята. Да. Някой желая да...